Здрасти, хора! Това е първият видеоклип в моя канал и на батко ми. И днеска в днешното видео ще играем на известната игра, а именно камък, ножица, хартия. Който загуби, трябва да му бием шамари, нали така? Да! Така, ще играем до 10 рунда и другия епизод може да правим някакъв друг челендж, например, и може някакъв друг видеоклип. И така, първи рунд. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Еми хора, аз губих, той показа ножица, той обикновено се показва и аз камък. Така, ме трябва да се обърнеш към мене. Добре. Така. Камък, ножица. Втори рунд. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Ти заболя. Леко е иначе. Да. Не се опичаме с него, защото сме братчета. Да. И ако може да се абонирате за канала, правим всичко възможно. Нямаме много възможности, но моля ви абонирайте. Да, ние даже искаме да спечелим златната кнопка. Искам да кажа копчето на YouTube. Да, айде. Камък. И трети рунд. Трети рунд. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Еми хора, аз губих, чакай малко стане. Така, аз губих. Така. Хора, той не спира да се смее. Голяма цеганина. Да заиш. Да. Обръщай. Ау, пръска, да има. Така. Четвърти рунд. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Какво? Това означава една черна дупка, която хора че това е като една пръсмокачка, нали, така събира всичко и печела, така че давай. Хора. Когато си умен. Измисляш. Ти баба важно. Пети рунд и то финал за жал, защото вече нямаме време поради един проблем и защото батерията ни свършва за жалост, хора. Но надяваме се до тук да ви е харесал. Съжаляваме много, че може малко да се ги визим, но да, така, давай. Утре също ще излезе видео, но само че по-добре да е с камък, ножица, хартия. Ние ще си измислим. Може или да е с PlayStation или нещо друго. Да. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Хора, аз губих последния рунд. Обърни се, дай сега с така. Добре. Това беше от нас и чао!